ще я помоля да споделим какви процедури прави в салона, от кога ги прави, колко броя е направила, какви уреди има в къщи и как се е почувствала от ползването на уредите в салон New Life. Заповядай, Милена. Здравейте, на 52 години съм, както стана ясно, казвам се Милена. В салоните на New Life идвам от около година и половина, като редувам двата салона, в зависимост от това къде ми е по-удобно. Ползвала съм в салоните почти всички уреди. Като цяло имам сериозен проблем с гърба, прешните, двете ми ръце, като имам счупване в ключица лява, скапула дясна, смачкани прешни, съм редовно с болки и обикновено, когато почувствам облегчение след около 15 на посещение, понеже съм безговорна към себе си, спирам да ходя. Като ме заболи, пак тръгвам. Като цяло ми помага леглото, което посещавам най-вече заради тези проблеми. В ноември месец си закупих уреда второ сърце, заради разширени вени и като цяло, имайки предвид, че той повишава тонуса, подпомага вътрешните органи, кръвоснабдяването и мозъка, разбира се. Ползвам го сутрин най-вече. Вчера разбрах, че е добре и вечер, и това е хубаво след употребата му да съм в покой около 1 час, което сега всъщност аз не съм спазвала, но независимо от това имам много добри резултати по отношение на онази тежест в краката, която изпитвах след работния ден, а сутрин като станах като обездвижена и след като мина през второто сърце, просто усещам как в края на режима на сърцето започвам като че ли да тичам и оттам вече старта за деня ми е супер, много добре ми действа. Като освен това имах хемороиди, които се обостряха периодично, без да са били в постоянен проблем, но откакто ползвам второто сърце, не са се появявали изобщо. Не можех да изпия даже червено вино, даже една чаша. За сутринта веднага имах проблем, това нещо изчезна. Освен това, като не мога да дойда на леглата, второто сърце го използвам за всичко. Прави си обгарения, слагам го на дивана, загрявам го, слагам си тук на рамото, където ме боли, на кръста, ако ме боли. Използвам си го като панацея. Само този уред имам, където реша, там го слагам. Да. И помага. Това е. Аз искам да попитам, а ползваш ли го за горните крайници? За дланите на ръцете, например? Не съм го ползвала. Защото нямам болки. Ама той също има там такива точки, които знам. Прочела съм го, но по-скоро е и да не се оправдавам с времето, не съм се организирала, тъй че примерно като гледам телевизия, мога да го сложа и да го използвам това време. Да, ще имаме и това като идея. Уважаеми посетители на салон New Life, чухте изчерпателния разказ, ако мога така да се изразя, на нашата клиентка Милена. Освен това, което тя сподели, много добре се чувстват всички диабетно болни, особено които имат изразена диабетна полиневропатия. От второто сърце. От второто сърце, защото това е двоен масаж. От една страна от температурната разлика на плочите и се активира най-малките кръвоносни съдови капилярите. А при диабета имаме смущение на най-финните капиляри. Най-вече те са засегнати. Освен това, се възбуждат и нервните импулси. Проводимостта, понеже много се засяга сетивността и движението.
при диабетно болните, двигателните нерви, както и сензорните. Те нямат чувство нито за топлина, нито за болка, нито за допир. И поради тази причина много често се нараняват, могат да се порежат, могат да изгорят крайници. Да, сензорните чувства за допир, за топлина, за болка. Така че чудесно се повлияват. Освен това, много добре се повлияват разширените вени, както е тук при Милена. Хемороидите са своего рода разширени вени. Освен това се подобрява и перисталтиката на червата. Да. И това усетих, че има подобрение и с сутрешното изхождане. И с по-голяма лекота. И по-ефикасно. Да. Без болка, без рвение и това. Така че уреда наистина е много функционален. Може да се използва не само от един член на семейството, но и от останалите членове. Пък и приятели, когато дойдат на гости, всички са минават през уредите. Разбира се, долу в другия салон съм завела поне 20 човека и повече, вече не ги помня, като имаше последните акции. Но не всеки иска да разбере или пък може би трябва да станат много нещата на зор, и тогава вече тръгваме да търсим помощ, но то тогава е по-сложно. По-добре, по-отрано. По-отрано профилактиката е най-сигурното и най-доброто лечение абсолютно на всички болести. Аз благодаря на нашата клиентка. Надявам се силно да ви е била полезна с това, което сподели, съответно и ви да използвате най-рационално уреда второ сърце в къщи от всички членове на семейството.